Здравейте отново! Вие гледате X-Factor и нощта на любовта. Думата има Криско. Дами и господа, предстои една много красива песен, казва се Уан. Вашите силни аплодисменти и подкрепа за едно изключително талантливо момче. Иван! Миналото ти изпълнение ти дръпна от тягата в участието си. Днес седеше несигурно на сцената. В трудните моменти, в които загубиш тяга, просто имаш нужда някой да е до теб и да се облегнеш на него. И това смятам, че са моите приятели тук, защото семейството ми е в Севлиево. И те са моята най-голяма подкрепа. Защо се притесняваш? По-скоро ме притесняват коментарите на журито. Очаквам всеки път да ги изненадам. Нещо последните два пъти не се получава. Той просто не си вярва, абсолютен перфекционист и винаги иска повече и повече и повече. Нали знаеш, че сме до теб? Да, винаги. Както винаги. Новото ти парче е на Юто, казва се Уан. Ти какво мислиш за това парче? Как го усещаш, как го чувстваш? Песента е... сме чувал може би един-два пъти и е много красива, но не съм сигурен дали това е моето ампула по-скоро. Искам съвсем спокойно да изпееш първите фрази, без абсолютно никакви извивки и такива неща, обаче искам да си стабилен. Знам, че е много трудно и че е много високо, обаче ние с теб имаме нужда да се върнем в играта и трябва да си най-добрия. Иван. Is it getting better? Or do you feel the same? Will it make it easy on you now? But you got someone to blame. You say one love, one life. It's one need in the night. One love gets to share it, leaves you darling, if you don't care, friend. Oh, and did I disappoint you, or leave a bad taste in your mouth? You act like you never had love, and you want me to go without. Well, it's too late tonight to drag the past out into the light. We were, but we're not the same. When we hurt each other, then we do it again. You say make me cry. Well, I can keep on.
Честити за Иван! Той очаква вашите гласове на номер 17731. Иване, ти на какъв етап в живота си? Имаш ли сериозна връзка? Ами нямам, обаче ми е много любовно. Любовно ти е без връзка, ми да? И на мене ми е така. Как се справи с тази песен според теб? Ами, успях да я живея със сигурност. Смятам, че се справих добре. Да чуем журито дали мисли така, Станя. Твой коментар. Иване, днеска беше различен. Но искам да те помоля нещо. Моля те, вярвай си повече, защото да. Можеш. Трябва просто да повярваш. Разбираш ли? Да. Благодаря ви много. Заки? Иван, ти си безспорно един от най-добрите вокалисти. Но искам да си върнеш тягата. Отново ти изчезна по едно време. Отново нещо се случи. Това е песен, която е заряд, барут вътре в нея. Трябва всичко да се случва много силно. А ти просто в своята перфектност някак си се плъзгаш покрай тая емоция, която аз очаквам от теб да дойде, да я усетя. Не съм съгласен. Много е важно, че разликата е много голяма между това, което чувахме до сега от Иван и днес направи едно докосващо изпълнение. Аз знам какво ти трябва. Твоят талант заслужава повече самочувствие. Това е цялата работа. Още малко повече вяра в тебе. Благодаря. Христо, ти не бе съгласен с Заки? Ами да, спрямо вокално не съм съгласен. В същото време Любо много точно го каза. Има нужда от повече самочувствие, но ще ти кажа едно. Ти винаги си била в играта и с това парче доказа, че играта трябва да завърши с тебе. Браво! Гласувайте за Иван на 17731. Благодарим ти, Иване! Благодаря.